В тази лекция ще говорим за бази данни, за MySQL, за SQL и запишем админ. Първо, какво е това база с данни? Това е колекция физически свързани данни. Реално погледнато, ей тази тетрадка там също е база с данни, защото в нея има информация, която е свързана, защото нали е по един предмет. База данни, колекция свързани данни, един, с всяко нещо общо взето, в което се записва информация, е база с данни. Но, нали, тъпо ще да се записва информацията в компютъра в един тефтер, защото четенето ще става сложно. Добре, какво е релация? Връзка. Relationship. Relation. Връзка. Точно. И, съответно, като комбинираме двата термина, получаваме термина релационна база с данни. Това е база с данни, която е изградена от таблици и това е вида база с данни, които основно се използват в компютрите. Това е вида база данни, които ще разглеждаме. Тази база данни е изградена от таблици, които таблици имат колони и така нататък. В базата с данни... Значи, всяка база с данни е изградена от една или повече таблици. Всяка таблица, като цяло, една таблица има редове и колони. Които са обратно. Информацията, която записваме, записваме като в една най-обикновена таблица с колони и редове. SQL. Това е език, който SQL означава Structured Query Language, който в превод на български е език за структурирани заявки. Този език се използва за да пишем, четем, за да правим неща с информацията в релационните бази данни. И като цяло с този език управляваме релационната си база с данни. Този език има диалекти, които се използват в различните бази с данни. Ние ще се занимаваме с MySQL и съответно неговия диалект. И аджба, какво е това MySQL? Това е SQL система за управляване на бази с данни. Т.е. това е като сервис, който има бази с данни, който ни е вграден в XAMPP. И ако отворим XAMPP, защо не се анонимизира? Няма го. Yes. Виждаме, че модулите, които пускахме до момента, се казват Apache, което ни е web сервера, и MySQL, което ни е базата с данни, която за момента не ни е трябва. В тази лекция ще разберем какво е тя и какво се работи с нея. И последният термин, който ще обсъдим на теория в тази лекция, е phpMyAdmin, който е web-базиран инструмент за работа с MySQL, т.е. начин да си работим с базата с данни, без да се налага да правим всичко с заявки. Визуално ще видим какво обяснявам до момента. Ако искаме да отворим phpMyAdmin на нашия компютър, включваме си Apache и MySQL от XAMPP и отваряме някой браузър. И влизаме в адреса, който е влизаме в localhost наклонена php myadmin. На тия компютри би трябвало да е функционално това. И влизаме в този адрес и ако компютъра ви е малко по-бърз, вече ще ви е заредил. След като влезем в този адрес, ще изчакваме да ми зареди. И ще влезем в phpMyAdmin. Вие едва ли имате тази логин страница. Ако я имате, мисля, че данните са root и няма парола. Автоматично влизам. Супер. И това няма да ви спови на вас, но ако ви спови, въвеждате root без парола и цъкате гол. И чакате. И ще ви се покажа този интерфейс. Като вие няма да имате такова количество
и да разберем какво се случва тук. Този списък от страни е това нещо тук. Не списка всички бази данни, които имам в MySQL. PHP MyAdmin ни показва визуално какво съдържаме в MySQL и може да се работим с нещата. За да започнем, ще цъкнем на databases и тук ще видим един красив интерфейс, create database, и ще въведем име, което ще кръстим learn, примерно, и това collection си го сменете на UTF-8 долна черта general долна черта CI. Сменете го на UTF-8 General CI, това го правим с цел. Ако не го смените, базата ви знание пак ще проработи, но ще работи само с английски символи. UTF-8 е стандарт за писване, както го коментирахме в HTML, в който си информацията ни може да работи на всички езици. И създаваме датабази, която се казва. И цъкваме в том Create. Имаме database learn from created. Намираме в този списък, който при вас ще е доста по-кратичък. И цъкваме на нея. Тук виждаме един интерфейс, в който ни пише No Tables Found in Database, което означава, че няма намерени таблици. Тоест това, което направихме в момента, е, че създахме база знания. В тази база знания се съдържат таблици, всяка таблица е изградена в колони и редове. Както си изградим всеки логични таблици. Ако създадем една таблица, ще я кръстим Users и цъкнем бутона Go. И почакаме. Ще видим, че ще ни се появят 4 реда и в някакъв случай колони в които имаме тези неща. Имаме всяка колона, тук създаваме, в таблицата създаваме колони. Колоните са ни типовите информация. Тоест, странно, както имате една таблица и отгоре ви реда с заглавията, това са колоните. Което правим долу са колоните с информацията. Редовете са това, което пишем в базата знания. И да създаваме колона, която ще се казва username. Type. Това е типът на информацията, която ще съдържаме. Тие типове ги коментирахме в началото. Int е цяло число. Varchar е текст. Текст също е текст. И date е дата. Има много други типове. Ако искате да записвам някакви специфични числа, тук има decimal, float, double и real, които са ви за числа с десетична запетая. Но основните типове са ви изкарани не отгоре. Ако се интересувате някои другите, може да ги потърсите в интернет, защото честно казвам, аз не знам какво е тип полигон. Но името ни е текст, т.е. ще изберем типа текст. Дължина не е задължително да задавате. Дефолт е когато вмъкваме нов ред. Ако не въведем името, ако не въведем стойност за това поле, то ще ни се появи. Т.е. не ви казах в момента. Атрибути и така нататък, това не ви вълнуват. Юзернейм и пасворд. Нашата таблица ще има две колони, които са юзернейм и пасворд. И двете колони ще са с тип текст. И ще цъкнем бутона Save. И по този начин ще създаде една таблица, която се казва Users. Ако цъкнем на бутона Browse, който е такъв сив, ще ни каже, че MySQL върна MySQL Return an Empty Result Set, т.е. MySQL не върна резултати. Което означава, че тази таблица обуваме колони, ама нямаме редове. Т.е. знаем какво трябва да се вменя там, ама нямаме информация. Затова може да цъкнем бутона Insert, за да вкараме един ред. И въвежда username, тип текст. Въвеждаме примерно Albert Vision. За парола въвеждаме пак нещо случайно, QNAS. И цъкваме бутона Go. Така ще изпише един One Row Insert Net, който означава, че сме вкарали един ред. Ако сега цъкнем на Browse, ще видим, че имаме рано една таблица, в която има две колони, username и password, и има един ред отдолу, който ни е с username, Albert Vision и парола QNAS. Тоест, обикновена таблица. Ако решим, може да създадем колкото си искаме таблици в базата данни, като за препоръчване
като правите проекти или домашни, базата ви с данни да е за един проект или за едно домашно. Спросите да ви е по-организирано. И сега създахме една таблица. И обаче, изпълнявахме нещо за заявки. Заявките, за да ги изпълним, да пишеш към админ, трябва да цъкнем на бутона SQL. В бутона SQL, тук може да пишем заявки. Run SQL Query, на кое ще query. Query означава заявка. On database work. Това, което тук ще правим, че изпълняваме заявки. Заявката може да заявим, че искаме информация. Тоест, кажи ми всичко, кажи ми всички, които са в таблица users. Тоест, кажи ми всички имена и пароли, които са в users. Може да кажем, кажи ми всички пароли на потребителите, които имат име, малко различно. Но може да кажем, промени паролата на потребителя, който се казва AlgoVision. Може да правим всякакви неща. Просто с query правим заявки, базата знае да направи нещо и да ни даде нещо. И това и има няколко вида заявки. Първи вид е Select. Select означава избирам. Така че ако напишем Select username from users. Select username from users. Синтаксисът е следния. Select username. Username е името на колоната, която ще избираме. Тоест в browse, като цъкнем, и ще видим, че имаме username, AlgoVision и първа password. Тоест искаме да изберем цялата колона username. Ако имаме примерно 700 реда тук, ще ни избере 700-те username. Така че, командата, която написахме тук, е select username from users. Като цъкнем go, тази команда ще ни се изпълни. И ще ни върне резултат, който резултат се намира и тук. И той ни е само колоната users, и на единствено стоеност тази колона е AlgoVision. Ако искаме да изберем повече от една стоеност от една колони, може да напишем Select, името на първата колона, т.е. username, името на втората запетайка, името на втората колона password, в нашия случай, from users. Тази заявка с синтаксиса е следния. Select, колоните, които искаме да селектираме, from, това е запазена дума, user, там се когато селектираме. Тия select и from, т.е. запазени думи на MySQL, които не са част от нашите данни, се пишат с изцяло с главни букви, по принцип това е като стандарт, за да може да ги различаваме от данните. Тоест, за да може да знаем, че това е команда, че select е команда, username е знание. Като цяло няма никакъв проблем да пишете select с малки букви. И в смисъл командата пак ще поработи, ще се случи абсолютно също, което би се случило иначе. Да. Тия неща се слагат... Видях. Тия неща, тъй като се... Малко има запазни думи, като select и from. За да си избегват тия запазени думи, ако имате някъде запазена дума в самата заявка, която ви има на таблица или има на колона, което не е препоръчително, но слагате и в тия кавички, които се намират под Escape. Тоест, не искате копчето под Escape и то е едно като стоп, и ще ви сплъви. Тая кавичка. И така избегвате запазените думи, които по принцип е лоша практика да си минувате таблиците. Еми, окей. Следто си избърнем. Не, никога. След като отворим базата си данни отново, защото аз снимам хубав компютър. След като отворим тази база данни, цъкнем на SQL. Може да се опитаме да изпълним заявката Select
юзернейм. Пазлът е запазен дума, така че кавички. From users. След като изпълним тази явка, ще получим информацията, която трябва да получим преди известно време, че юзернейм ни е това и пазлът ни е това. Така се пише един вид заявка Select. Но ако, както в момента, искаме да изберем и името и паролата, то искаме да изберем всички колони в таблицата, слагаме звездичка. Тоест, вместо да изрежем всички колони, защото има таблици с по 10 колони отгоре, които нереално се използват, но са толкова всички колони, пишем просто звездичка. Select all from users. Select звездичка from users, което ще избере всички колони, без да ги изрежем една по една. Като цяло е добра практика да изискват само колоните, които всъщност ще ви трябват. Тоест, не ще има нещо лошо да вземате повече данни, но програмата ви става по-тежка и няма смисъл. Добре е да го оптимизирате така. Нещо важно. Само преди това ще добавя още един ред в... Ще стъкна на insert и ще добавя още един ред в, в това, което ще бъде username test и парола 1.2.4.5.6. И ще цъкнем бутона Go. Това ще добавя още, после ще добавя още един ред в колоната. И като цъкнем Browse, ще видим, че, че от това вече има два реда. Urban Vision и Test с двата юзернейма. И сега да видим. Обаче искаме да вземем само реда, в който името само потребителя Urban Vision. Ще напишем което написахме преди малко, select звездичка from users, плюс-минус си кавички. Ще напишем select all from users и ще напишем where. Какво значи where? Къде? Тоест, на момента изречението ни изглежда така. Избери всичко от потребители, къде? И трябва да напишем условие. В нашия случай условието ни ще бъде username равно кавички. Тъй като това нещо тук е низ, ще го напишем в кавички, може да използвате единични и двойни кавички. Няма значение. Username е Albert Vision. Where username е Albert Vision. И изпълним query-то. Ще получим, въпреки че в момента тази стена има два реда, ще получим само реда, с който username ни е Albert Vision, паролата ни е QYASD. И така изглежда тази заявка. Ако искаме, може да качим колкото искаме условия с оператора end. Тоест, примерно, искаме да вземем да Albert Vision и паролата, спазвам дума, паролата да бъде QASD, което е точно в момента, когато ще ни върне базата с данни. Username Albert Vision password QASD. Тоест, казвам в момента, изречението ми изглежда така. Избери всичко от потребители, където юзерът е малък Vision и парола е QASD. Освен end, може да имаме OR. Тоест, искаме да изберем всички потребители, където юзерът е малък Vision или OR. Username е тест, примерно. Тоест, това ще избере и двата реда. Защото не може да изберем двата реда. Ау. Значи, дописвал съм си заявката някакси. Заявката трябва да е само Select all from users, where username Albert Vision or username test. Като изпълним това нещо, ще получим двата реда, защото в един ред username е Albert Vision, в другия ред username е test. И така може да качите колкото си условия. В смисъл, може условието ви да бъде, където username е Albert Vision, където паролата е QASD, където пол е мъж, където името е ясно. Може да си накичите колкото искате условия с end. Тоест, where username е Albert Vision и password QASD, end, нещо друго и така нататък. Може да си ги накишете колкото си искате условия,
Това беше целият синтаксис на командата Select. С тази команда извличаме информация. Обаче, да кажем, че потребителя, който записваме в тази база данни, иска да се смени паролата. Затова ще използваме командата Update. Командата Update има различни синтакси от тази Select, но както се Select, първата дума е име. Update, обнови. После пишем името на таблицата. Users. После пишем set. Колоната, която искаме да сменим, password. Password е равна на на QWERTY. Това ще направи следното. Ще обновим таблицата users. Ще зададем, че паролата е равна QWERTY. Това ще обнови всички редове. Тоест ще мине през всеки ред на таблицата users и всеки ред ще изтрепи нещо паролата и ще сложи, че тя е равна QWERTY. Като изпълним това нещо, няма да ни се покаже абсолютно нищо, което е нормално, но като цъкнем на браус, ще видим, че двата акаунта, които бяха с други пароли, AlgoVision с парола QWERTY, тест с парола QWERTY, което го смени. И това е синтаксиса на командата update. Обаче не е хубаво един потребител, като смени паролата, да смени паролата на всички потребители, защото ми се е случвало и не е приятно. И затова тук ще напишем познатата ни where клауза. Where, където username е AlgoVision. Но първото ще знам на нещо друго, защото няма какво смени рано погледното. Първото ще QWERTY 1, 2, 3. Ще копирам това и ще кликна Go. И ще ми изпише, че WaddleWall Packet, т.е. променили сме само един ред в таблицата. И сега ако погледнем, сме променили реда AlgoVision и паролата вече не е QWERTY, както беше преди малко, ми е QWERTY 1, 2, 3. Тоест, още веднъж синтаксиса на тази команда. Update, името на таблицата, set, нещата, които искаме да променим, where, където, username е, където, параметърът, по който ги търси тези неща. Тоест, реално погледнато правим следно. Обновяваме тази скодровите, знаме, че паролата е това, където, username е. Това нещо. Както преди малко, може да пишем end и да дописваме други условия, тоест, реално погледнато тук няма смисъл да пише други условия. Може да пишем end, примерно password, равно на нещо си. И пак ще поработи. Ако обаче искаме да сменим две полета, не е удачно да изпълняваме две заявки, защото натоварваме сървъра. Може да напишем още едно поле. Тоест, трябва да искаме да променим примерно username. Равно на тест. Тоест, ако искаме да изменим няколко полета, ние ще напишем просто password равно на QWERTY 1, 2, 3. Първо, как ще изменим първото поле, запетай как изменим второто. И след като цъкнем бутона Go, заявката ни ще бъде изпълнена. И като влезем тук, имаме username ни тест 1, 2, 3, паролата ни е QWERTY 1, 2, 3, където username беше AlgoVision, а паролата беше пак същото на полето. Така че, още една синтакси на update. Update, името на таблицата, set, полетите, които ще изменяме, т.е. password, where, при какво условие ще ги изменяме, защото не е много е лошо да изпълнявате апдейти на цяла таблица, защото обикновено става погрешка. След update, имаме една команда, която прилича на Select, обаче прави нещо страховито и това е Delete. Изтриване. Тук може на командата Delete, има ли предположение някой какво ще прави командата Delete? Предположи. Трудно. Delete. Изтриване. Пишем Delete, името на таблицата, т.е. Users. Грешка. Delete from users.
както select all from any класи, само че пропускаме имената на колоните. Тук при select имаме имена на колони или звездичка. При delete няма смисъл от това. Така че просто ще напишем delete last name from users. Това ще изтрие цялата информация от users. Ако изпълним тази заявка, цъкнем go, ще ни изпише, че два реда са изтрити и че заявката е отнела и колко си време. И ако цъкнем browse, ще видим, че редовете ни наистина ги няма. Добре, сега ще вкарам един ред. Всъщност ще изпитам два реда. И след като ги изсъкнем, ще видим, че във браус, нали, както видим, ги снимаме два реда, както очаквахме. Но ще ми пробваме да ги стрим. Сега ще напишем delete from users where. Пак същото where клауза, която има и при селекта и при data. Where клауза се пише по абсолютно същия начин, само да ви как с юзера. Where username. Тоест, това, което ще направим тук, ще изтрием от таблицата потребители, където юзерме е равно на 2. Или това е. Като го изпълним, ще ни кажа, че един ред е изтрит. И ти коментира ли ни, сър? Да. Това да няма в презентацията. Има още една команда, която някаква причина е в презентацията, която се казва insert. Insert into. Вмъкни в таблицата users. Командата продължава. Тук пишем скобички полетите, които искаме да въведем. Тоест в нашата таблица полетите с username и password. Парус тест. Ао запитайките в кричките ресто. Кое? Да, паспорта запазена дума по-бърна. Цяло хубаво, като добра практика да си изградите всеки полета, имена на таблици и пази данни с условията в тези кавички. Които мислиш са? Да, всъщност. Правилно, добре, всички полета да си пази, не се чуете, после човек се чупи. Ако кликнем бутона Go, ще изпълним заявката, която ще пише един ред insert, и ако цъкнем Browse, ще... Не имам че редът няма това. Ето да е тест. Ама имаш... А, изтрих предишния ясно. Така, редът си insert, после аз забрех, че ми изтрих предишния. Та, синтакса на командата. Insert into, това са две запазни думи, които се използват почти винаги заедно. Имате на таблица. Скоби, изрежваме полетите, в които ще пишем в реда, в който ще ги записваме. Тоест, искаме да запишем първо потребителство. Тоест, първо ще запишем потребителството, ние после ще запишем правото. Валюс, скобички, стойностите, които ще запишем в тия полети. Тоест, ако ги наредим така, ако ги наредим така, ще видим, че username стоеността му е тест, а password стоеността им е QR. Като цяло тук може да пропуснем някои от полетата, т.е. може да напишем само insert into users и махнем това нещо. Както и махаме QR. Да. И изпълняваме командата. И ще видим, че в базата ни знание се е създал нов ред, който пак има username тест. Обаче паролата е празна, защото не сме въвели стойност. Ако решим, можем да сменим реда на тия двете неща, т.е. тук да е password. Тук да е username. И заявката пак ще се изпълни. Ако искаме, даже може да пропуснем тази част от цяло. Т.е. да махнем това нещо
и пак ще изпълни, но ще вземе реда от реда на коланите в самата таблица. Тоест, ще ги вземем в реда username и password. Тоест, стоеността, която задаваме, ако кажа, че сме това сечение на първи. Values, първото нещо, което ще бъде, ще добавим username, защото в реда на колоните ни username е първото нещо. Username. Съответно, тук ще ми добавя на първия ред, казвам се на никога, на тест. А второто нещо, което е ни е password, което е QRS password, което отговаря на второто поле и тъй като има само две полета, това ще действа от нещо, което ще се напълни. И кликам бутона Go и заявката ще бъде изпълнена. Нещо пропускам ли? Като цяло в таблиците, с които ще работите, коя база данни мога да отворя? Дай надолу. Student system. Добре. Ако работите с някаква база данни, вие... Това е база данни на курса. На системата за курса. Ще видим, че в почти всяка таблица има клона ID. Клоната ID е клона, с която ще изпълняваме заявки, за да знаем, че това се отнася точно за този потребител. Това е като идентификационен номер или може да си го мислите като агент. Като идея, това е нещо, което е уникално за всеки този ред. И винаги може да решите, че това ID бие номер на този ред, по който може да се обръщате към него в where clause, примерно. И ако отворим users, ако решим да създадем една нова таблица, която ще се казва lessons, и цъкнем go, ще ни се отвори интерфейс. Първата колона ще може да се кръстим ID. Чипа и го оставяме да е integer, т.е. да е цяло число, защото ID е цяло число. И слагаме тихчето на AI. AI означава auto increment, т.е. че автоматично ще се увеличава. Тук имаме колона ID, после ще създадем парола name и content, примерно, които и вече са текстове. И ще създадем таблица lessons, в която в структурата ни ще видим, че имаме name content и ID, което е колоната, за която говорим, която има параметър autoincrement. И ако цъкнем insert и въведем някакво случайно име и някакъв случайен контент, и цъкнем go, ще видим в browse, че ID-то автоматично се е запълнило с едно. Ако изсъртнем пак и въведем някакво име, някакъв контент отново, ще видим, че ID-то ни този път ще се запише като 2. Обаче една особеност, която трябва да знаете, е, че ако изтрием някой ред... Дай едно или две, две и три. Добре. Ако изтрием някой ред и вкараме нов... Ще бъде 3. Защото реда 2 съществува, но вече го няма и... Ще продължим нататък и ще стане 3. Това да не се получи при покриване, защото имате таблица потребители и таблица снимки. И всеки потребител може да си качва снимки и в таблицата снимки имаме колона User ID. В тази колона записваме ID-то на потребителя, т.е. идентификационния му номер. Обаче един потребител казва майната ви и си изтрива акаунта. Снимките му по някаква причина може да решим да ги пазим дали за логинг, дали за нещо друго и да го оставим. Обаче ако някакъв потребител се регистрира след него и вземе неговото ID, тези снимки ще се появят в негови профил и затова
MySQL ги улеснява и IT-тата ни се... си продължават като неброими стриктерите. Нещо друго. Това беше лекцията. Домашно не се знае дали ще има в момента на екача. Не, ще прави екача. Сигурно си. Само от случай на звучи. Е, 10. Това е 10. Какво? Ние е 10. Как е?